Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Дидо Петков, вероятно във връзка с темата за огъващите се задни крила и предни крила, ни връща малко назад към последните сезони във Формула 1 и пита защо Кристиан Хорнер и доктор Марко не помнят какво е решила ФИА за системата ДАНС на Мерцедес. Значи, доколкото разбирам контекста на въпроса, става дума за това, че системата ДАНС беше разрешена от ФИА през миналия сезон в Формула 1, докато за този сезон тя е забранена. По какъв начин ФИА изобщо разглежда подобен тип решения. Истината е, че ДАС беше разрешена на Мерцедес доста преди миналогодишния сезон във Формула 1. Значи, те са разглеждали предложението 2 години преди това и в крайна сметка, тъй като по никакъв начин няма намеса на електрониката или изобщо намеса на автомобила извън контрола на пилота върху системата, тя беше позволена. Сега, защо я забраниха за 2021 година, при положение, че примерно приемеме, че тези аргументи, които бяха използвани за 2020 година, са валидни, е доста трудно да се отговори, защото правилата в тази насока за 2021 година спрямо 2020 всъщност не са променени. Но окей, пилота управлява промяната на ъгъла на сходимост на колелата, така че там е действително едно много, много странно решение да бъде позволена и след това да бъде забранена, но ФИА има правото да прави подобни промени в регламента, дори и те юридически да не бъдат абсолютно издържани, защото примерно в правилата ясно е казано, че елементите не трябва да променят формата си по време на движение. Естествено, всеки елемент е изграден от някаква карбонова структура в 90% от случаите или от метал, които при конкретното натоварване, в крайна сметка въздуха натиска колата с 2 тона натиск в определени моменти от движението на автомобила, така че няма как самата структура да не се по един или по друг начин измени. Въпросът е доколко. И когато в правилата, както беше записано от началото на тази годишния сезон, задното крило може да слезе с 3 мм, примерно задния му край надолу, или да се измени така, елемента за придържане на задното крило на 1 градус, това е постановено от правилата. Автомобилите и на Алфа Ромео, и на Ферари, и на Ред Бул отговаряха точно на тези изисквания, но ФИА реши в хода на първенството да ги завиши, защото смята, че при движението с висока скорост на правите промяната е по-голяма от тези параметри и в крайна сметка това води до предимство. Това е право на федерацията и сега вместо примерно 75 кг тежеста, която ще бъде прикачена към задното криво, тя ще стане 100 кг приблизително. И отклоненията тя да бъдат същите. Тоест ти трябва да заздравиш тези структури, за да не се променят те като форма при движение с по-голяма скорост. Това е изискването, което ФИА наложи от Гран При на Франция на сетне. Сега големия спор, който всъщност започна в Тото Волф, беше свързан с това, защо това изискване влиза от Франция, а не влезе преди Баку. Нали, приблизително времето за изграждането на тези елементи сега се различава с 2 седмици, а ефекта на подобен тип решения в Баку действително имаше значение. Но самия факт, че той не подаде контестация след надпреварата в Баку, сам по себе си говори, че той беше наясно с невъзможността да постигне успех в тази битка, защото ФИА каза, ние искаме да дадем право на всички отбори, не на Red Bull специално, но и на Alfa Romeo, които нямат ресурси, които да изградат подобни елементи, за тях е много по-трудно, повече време и по този начин ФИА в крайна сметка отсъди, че от Франция насетне ще има тази промяна в конструкцията на автомобилите.
има много, така, как да кажа, противници на това решение, защото казват, окей, ФИА започва сезона по един начин и в хода на шампионата променя правилата си, което не би трябвало да се случва, но не става за първи път подобно нещо и пак, връщайки се с решението за ДАС, приблизително по същия начин. До един момент една система е легална или едни крила са легални, в следващия момент стават нелегални. Така че това е част от спорта и винаги е било част от спорта. Така че няма нищо изненадващо в тази сфера. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.